И здравейте хора, аз съм Непобедимият БГ и този клип го правя, понеже ще има giveaway, когато събера 150 сабскрайбера. Giveaway ще бъде в Ender God, ще дам ДП, над 60 ДП ще е. Когато събера 150 абоната, тегля и ще има само може би един печеливш, или ако надмина 60 ДП, защото в момента имам 48 и докато събера 150 сабскрайбера ще събера повече от 60 ДП, така че ще има двама победители. Първия печели точно 60, а втория победител печели останалото. Така че абонирайте се, лекнете клипа и чао! Calibrate, they do the mumble like a crazy